Какво пичове? Аз съм Лупоред, днес играем The Mahjong Hunters. Това е една игра, която ме лично много ме кефи. Не знам, нали, на вас дали ще ви допадне. Но преди да започнем да игра, да уточним защо първо се чувам толкова добре. Това е защото си купих Razer Kraken USB, ще сложа линк в описанието. И с тях имаше една промоция, с която нали, дойдоха 3 рандом Steam кода. И това беше единствената готина игра, която струва 5 евро. Другите са някакви супер смотаните. И да, също CS Giveaway ще е на 1 юли, тогава ще се изтегли. Поради ред причини, това не ме интересува вас, така. Сега нека ви покажа как горе-долу се играе играта и мисля да направя поредица на някой ви хареса. Така. Сега аз тук някои нива ги минах, но като цяло започвате. И... това го скипваме. Добре. Така. Сега тук трябва, тук долу, тук имате едно лупичка. И трябва с ляво копче да цъкнете първо на едната, след това на другата карта, които са еднакви. Първо тази и тази са еднакви и се премахват. Така трябва да ги премахнете всички. Много интересна играта, може да не звучи много яко, но много яка. Така, също така имате ефекти. След като... Да, тук може да правите комбота, сега не ми е това целта. Та след като бърках с тотално. Нали направите тук някакви точки, ви се пълни това с ефектите, като цяло не знам какви са тия ефекти. Знам само за този, като цъкнете примерно... Дайте им всяко е адекватно. Петица нямаме. Тоест такова няма. Ако искам да махна тази карта, цъкам десен бутон и тя ми идва тук. И обаче другата карта на тази си седи все още тук. И ако искам да махна тази и другата такава карта, това ми е този ефект и ми ги маха. Така са като цяло ефектите, тия другите не ги знам. Ще ги видя след малко, само да събера. Примерно искам да видя този новия. Сега... Между другото не съм най-добрият в тази игра, така че ако някой играе и е добър, да не ме псува. Така че... Но да, като цяло това така се играе игра. Просто сега ще махна тази карта. Това не е карта. Добре, махаме това. Всъщност, няма смисъл да има, както и да. Сега тази я махам вече, защото наистина има смисъл. И... да, нищо не направих. Добре, тази... някъде... Добре. 16. Да. Сега... направих комбо. Почвам ги... сега. Гледайте какво става комбото. Айде. Така, малко прекъсване. Фак. Сега. Добре, махаме тази. Ето, готово. Девятка е тук, не може. Махаме тази. Добре, не я видях. Сега. Тази щица я махаме. Също за какво махнах? Добре, това беше тъп ход. Сега няма какво да карам. Добре, нека да изпробваме тази магия. Шит. Какво, значи? Ясно. Добре. 9 за 9. Това е много яко, ама иска доста мана. Тоест не мана, ами това отстрани, което е там. Както са на... Махни са. Yes. Сега, добре, само тази щица ще я преживеем. Петица с петица и да, тук вече ви е напълно ясно как стават нещата. Окей, това вече го знам. Готово. Между другото, играта е хиперлека. Въобще не ми товари компютъра, дори не ми загря. Мен съм на 60 FPS стабилно. Тук малко се изложих. Но на 60 FPS стабилно и то, защото съм го ограничил на 60. Иначе според мен бих дигнал повече. Така, следваща стъпка тук. Окей.
Добре, сега нека видим. И това може би ще е последното за този епизод, тъй като не знам колко дълъг стана всъщност. Сега... Това с това... Това с това... Това с това... Тук за момента не са много трудни. И... Йеп. Аре ба, от... да ти са различни. Понякога от бързане така става. Сега 8 с... Добре. Искам да видя това всяко прави. Добре, когато закъсам, тогава ще гледам какво прави. Фак. Но мраза като почна комбо и точно на последния такова и... Да, отиди. Като направя някакво супер голямото комбо и... се проваля точно на последното. Сега примерно трябва да махна някой. Искам да видя това какво прави сега. Пускам го. Какво стана? Мога ги махам така ли бе? Това беше тъпо. В смисъл... Това е по-яко. Защото примерно... Аре, чао. Окей. Ще махна това. Така. Готово. Сега... Това всяко прави там. Шусна това е готино вече. Това е наистина готино. Обърках копчето, дълно се не види. И между другото, знам, че съм слаб, не ми го казвайте. Аре. Но да, като цяло беше слаба игра. Нема кефи. Мисля да направо ще едно. Под такова. Айде. Хубавото е, че между другото играта си има бакграунд музика, което е готино. Защото, първо сега, като го обработвам, няма смисъл да слагам музика. Не че ми пречи, да, ама просто с играта е. И става готино. Докато като слагам някаква друга музика и не се вързва много. Както и да е сега. И тия клипове не са тежко едитнати, тия клипове само ако някакви моменти трябва да режа. Иначе няма да правя някакъв силен едит, т.е. голям едит, така нататък. Сега обаче някакво да караме. Единица мала игра. Това с... О, шит, нега. Стига да е. Това е гадно вече. Това нямам ли го някъде? Нямам го. Нищо нямам. Някакво да игра. Черен кон. Нямам. Това е гадно е. Това какво се преснало, какво трябва да му цъпне. Това беше... Ще го рестартна. Така. Може и да има какво да игра, просто аз да не съм го видял. Но, да. Такава ситуация беше. Сега... фак. Сега, много внимателно трябва да преценя, кое трябва да махна. Много внимателно. Ако махна... Такова, дали им още нещо да играе? Дай му. Окей. Това ми отключи някакви възможности. О, да, това ми отключи доста добри възможности. Сега. Обаче, какво правим тук? Оба! Шит, това го цъкнах без да искам. Шит. Това го цъкнах без да искам, мискликнах. Та единица. Тук. Няма какво да игра. Нямам ефекти, нямам такива работи.
Дали да рестартва отново? Ще рестартва, нямам избор. Окей, това е сложно вече. Опа. Така. Сега. Така, добре, тук добре. Добре, супер, върви всичко върви супер. Не върви супер. Добре, мога това с това. Въобще не ми показа комботата между другото. Аз си играя за забавление. Това с кого мога, бе? О, фак. Ако го махна, мога да... така се игра. Това с това мога. Това беше добра сделка. Това с кои трябва да го свържа тия звездички? Звездичка би трябвало с звездичка, защото, нали... Ако се... Примерно сега, сега това е добър трейд. Ето. Чакай малко сега, такова нямах ли някъде другаде? Нямах. Двойка, тройка, четворка, такава двойка. Фак. Малко тия листенца ще ме побъркат. 8 така двойка, бе. Как са оттам? Девятка някъде. Четворка с четворка мога тук да направя. Тая петица. Не знам какво ще се крие зад него. Седмица обаче мога да направя. При всяко положение сега лилаво. Това с това мога. Ето го лилавото, бе. Това. Така. Така, дайте ми съвети между другото как да играя, защото съм малко нубец. Ако тежък нуб съм, така че... Това с това мога да го махна от там. Сега. Дали да не ползвам? Съждай ще го ползвам, айде. Не знам вече сега какво да карам, изгубих се. Това е ужасно. Това да ти го прави така е ужасно. Добър е като ефект, но е ужасно като... Мисля, добро е като... Сета, не трябва да се разсейвам. Разсейвам се прекалено много. Шит. Рип. Добре да, не беше чак толкова зле. Малко се разсеях, тук ми става малко гадно от това ефект. Не бях така готов един вид, ама... Не изиграх чак толкова зле. Май пак някаква пра. Сложим едно такова. Тази двойка с какво мога да игра с нищо. Пак ще трябва да играем ефект. Нямам ли такъв... такъв кон. Това кон ли какво трябва да... Това с това мога да играем. Това сега може да го сложим тук. За да играем това с това, така. След това ще играем това с това. След това... Сега. Надявам се, между другото, качеството да е добро, да не ми се прецакал нещо в рапса. Но докато го тествах беше окей. Надявам се сега да е така. Има такова. Къде е брачо ти, бе? Окей, брачо ти липсва. Така. Шит, нигас. Това са... Малко изложих с това. Сега тази двойка, ако е метна там, съмнявам двойката да падне. Та ще сложа това. И... Разбира се. Ще трябва да използвам ефекта. Тази двойка не искам. Трябва да взема. Его, отключиха ми се някакви работи тук. Много време губи по това, бе. Много време губи с това ниво. То клипсът ще стане доста дълъг. Тоест е станал доста дълъг. Сега. Нямам двойка в това. Не искам пак да играя това електрическото. Сега да можех и тази осмица да е цъпна. Това.
Нямам избор. Просто нямам избор. И отново някакво да игра. Може да направя така поне. И да изигра нещо. Но много тежко положение. Много тежко положение и това ме дразни. Това не трябваше да го играя. 7, 8, шестица е с това, ако мога, ще бъде перфектно. Сега трябва поне едно да изиграя, защото мога осмица да играя. И виж колко хубаво. Охо! Сбъднаха ми се мечтите. Сбъднаха ми се мечтите. Слагаме това и направо го пращаме така. Дори малко не тактично игра тук. Играе грешно, знам. Така. Такова нямам. Това го пращам там. Което беше грешка. Да, тук. Сега, махна това. Уф, това no more movies, ами... Да. Махни са. Тук надпис. Имам ли птица? Имам птица, махам това. И дори не мога отключи. Нямам избор просто. Кво? What the fuck, брат? Като кажеш... 6 минути го играя това ниво. Ще го мина. Ще го мина. Айде. Отивай си. Айде. Отивай си. Ето как тръгни. Нищо не става. Сега. Може би ще трябва да изигра такова. И ми кажа, че... Добре. Малко съм кюров. В тази игра иска... Тази игра иска мисъл, а не глупост, като при мен. Но, това няма никакво значение. Защото, да знам. В момента говоря глупости, колко да не е прекалено тихо в клипа. Тежко е да си ретард. Бе, ти баш ли си с мене? Това е много гадно. И дори не се махна. Добре, бе. Това се... това мога да го направя така. Най-накрая направих нещо. Това мога с това да... Благодаря за подсказката игра, само дето го видях преди да ми подскажеш. Така. Ако махна това, се отключи това. Аз такова иначе правим и така. Вадим птица. Добре. Махай се. Сега обаче май някакво да играем. Так ще трябва да ползваме това. Окей. 8 с... Опа. Добре се та. А сега такава осмица имам. Това го знам. Сега. Положението е трагично. Това не знам за колко направих тук що. Напрегнато е. Надявам се да не ви омръзнало вече моето плямпане. Едно с едно може. Сега 100% има някакви, дето вие ги виждате, аз не ги виждам. Но... Такова се прави. Това май ще тръгне. Охо, потръгна. Чатпад. Сигурен съм, че за това има нещо, дече ми... Няма да ви трябва. Нещо ми трябва. Охо. Ето го бе. Тръгна. Юху. Само дето знам това къде е. И сега ще трябва да ползвам такова. За да мога да направя така. Шестица с шестица. Така, тази птица. Охо, супер. Та девятка. Да, то.
Се подразбира се. Пълна излогация тука, както и да е. Трудно си беше левелчето. Така, като цял този клип, пълна излогация. 3 по една звезда направо, перфектно. Да. Това беше от мен, надявам се, ще ви харесало. Ако така не забравяйте да го харесате и се абонирате за още такива. Пишете в коментарите дали ви кефта поредица за да правя още епизоди и да. Чао!